В България пристига експертна мисия от Главна дирекция здравеопазване и политика за потребителите в Европейската комисия заради огнищата на чума по дребния рогат добитък. Целта е на място да се установи дали мерките, предприети от българските ветеринарни власти за ограничаване на заразата от чума, съответстват на изискванията, разпоредени в европейското законодателство. Евроекспертите са поканени от изпълнителният директор на Българската агенция по безопасност на храните, доктор Дамян Илиев. В момента икономическите ограничения са наложени само за 6 села в 2 общини, в които има констатирани огнища на заболяването. Вчера от правителствената информационна служба съобщиха, че по разпореждане на премиера Бойко Борисов, оперативен щаб ще координира мерките срещу разпространението на чумата по дребните преживни животни. Щабът ще следи и подкрепата, която се оказва на стопаните. Оперативният щаб ще работи до овладяване на ситуацията. В състава на щаба влизат министрите на земеделието и на вътрешните работи, изпълнителният директор на Агенцията по храните, председателят на Държавна агенция национална сигурност, директори на Министерството на вътрешните работи в Бургас и Ямбо и представители на Главна дирекция гранична полиция.